Здравейте! Дойде време да сменяме маслото на колата. Винаги преди да го сменим я палим за малко, за да се сгрее хубаво маслото и да се разджурка. Да поработи 2-3 минути. Необходимите ни неща са ключ 13, ключ 27 за филтъра, нова пробка сме си взели, нов филтър, 8 литра масло, на това маслото, на което сме се спряли, едно шише срязано да извадим филтъра, едно за да използваме като фуния при наливане и така. Запалихме колата да поработи 2-3 минути хубаво да се стопли маслото и сега ще отвием пробката. Давам на моя колега да видим дали ще се справи. Премести тубата, легена. Така, оставаме маслото да си изтече хубаво в легена. И се захващаме с филтър. Давай, излизай, колега. Докато маслото се източва, фащаме се с филтъра. Чакай, аз ще ти помогна малко с тази. Така. Добре. Това не е нужно да го махаме, но ние го махаме да не го изцапаме. Това е тръбата на въздуха, която ни пречи. Махам от единия край. Така, за да може да стигнем до филтъра, ето го него тук. Така, добре. Въпросът е къде сме оставили трещотката. Може да използваме от това за трещотка. Сега дай шишето, в което ще сложим филтъра, за да не се омаже много. Да ни е под ръка, добре. Така, като тръгна лесно, го махни това и директно с ръка в шишето. Да, така. Дигни си шишето отдолу, да ти е удобно. И директно некак си да го вкарваш в шишето цялото с капачката. Така. Сега, след като сме извадили филтъра, давай да отворим новия, да видим с какво е дошъл той. Ето го новия филтър и освен него какво имаме? Уплътнения. Значи дай първо да сменим уплътненията. Нека да видим те къде се слагат тук на стария. И аз снимай ти, аз да се фана с уплътненията. Така, сега ето го филтъра. Просто го издърпваме и
запомняме, че седи с тази гумената си част надолу към колата. Така, сега виждате ги тук двете уплътненица. Едното е по-голямо, другото е по-малко, които трябва да сменим. За целта ще ни трябва една плоска отвъртка. Така, ето го най-малкото. След това второто. Добре, и сега третото, най-голямото, което е уплътнява капачката. Или нагоре, или надолу, в която посока. Значи не работиш към ръката си. Тук има място, от което почваш. Еши, вкарай я тук отверката и навънка го вади. Така. Така. Виж как капеме навсекъде. Но така са професионалистите. Сега не го бърши, остави го. Почваме да ги слагаме. Първо най-малкото и работиме само с пръсти, за да не ги скъсаме нещо уплътненицата. Така, на земята, за да имаме опора. Така, готово е. Взимаме втората. Страним се от всички страни едновременно. Така, слагаме го и второто. И ни остава третото. Значи, пък използва и опора някакси така във въздуха. Така, уплътненицата трябва да са хубаво намазани с масло. Те са. Сега тук има малко старо масло, което може с една чиста хартия просто да попием преди да навъртим новия филтър. Така, слагаме филтъра и го завиваме внимателно на мястото му. Така, влезе на другата посока. Да, на него има стрелкичка, на която се завива. Точно така, завиваме го на ръка доколкото можем. И след това взимаме ключа. Виждате, на него пише 25 плюс 5 нютона. Първо ще го завием на ръка, после ще използваме и денометричния ключ. Така. Саша, ти колко килограма си? 35. 35, значи с твоята всичка сила, горе-долу 30 нютона, колко пише на капачката. Мисля, че му е достатъчно, но все пак после може да проверим с динометричния ключ. Ето го нашия динометричен ключ. Той е на 19 нютона. сложен.
Да. А нас ни трябва 25. Сега правим на 20, 21, 22, 23, 24, 25. Тоест на 6 при нас се получава 25. Добре, сега затягаме това тук отдолу леко. Затягаме това, за да не ни мърда. И сега го слагаме да видим добре ли сме затегнали филтъра. Просто трябва да се чува едно кликване. Давай, напълни всичка сила. Оп! Значи, щом той прескача, значи сме затегнали точно с 25 нютона. Готови сме до момента, в който трябва да върнем пробката отдолу и да наливаме маслото. Сега маслото го наливаме ето тук, както добре знаете, и използваме ето тази чашка, която си отрезахме преди малко за фуния, за да не омажем всичко тук наоколо. Сега, ето го маслото, което сме си го взели. Виждате колко удобно за наливане са го измислили. Винаги сипваме 50-100 грама да поизмие малко нещата, преди да сме затворили пробката отдолу. Така. И ето чувате, тече долу. Купили сме си нова пробка, ето на тази фирма. И сега ще я сложим. Сега ще взема и пробката. Сега аз ще отворя канала, тъй като сме се обезопасили да не падне някой долу. Махаме от това нещо. Сега трябва ни ключ 13. Той си е долу. Добре. Сега ще влизай надолу внимателно да завиеш пробката. Още тече. Виж на нея пише ли случайно на колко нютона се натяга? Не. Тече в момента, тъй като аз сипах малко отгоре. Чиста ли е струйката, която тече? Да. Или пък ако искаш да го оставим 5-10 минути и после да го сипаме, а? Не знам. Добре, да оставаме го 5-10 минути да тече и се връщаме след малко. Пробката я затягам на 30 нютона. Взимаме първо болта и го затягаме на ръка. Малко. Така. Затягаме колкото можем. Пробвай до край. С така. Така взимаме Динамометричния ключ. динамометричния Ама ключ. само, че знаеш какво? Дай ми сега легена да го махнеме. Можеш и с две ръце някак си. Мога. Дръж го. Така. Тата има проблем. Това пада. Това пада, ти дръж легена. Дръж легена с две ръце. Легена с две ръце. С една го държиш, тата. Защо с една? С другата ръка отзад и ми го давай към мен. Аз съм го фанал тук. С двете ръце отзад. Дръж. С две ръце отзад, бе, тате, бе. Давай. Дай. Диги. Стана малка авария, инцидент. Ето го. 6 литра масло. 6 литра мръсно масло в легена. Ето, забърши си ръката. И продължавай. Другите глупости.
Остави ги. Пречиш ли ти? Добре, махни летвите. Нашата поставка не беше много здрава. Фърли ги долу некъде. И сега ще стане ли динамометричния ключ? Така. Ето го. Ама трябваше да се избършиш хубаво, да не се плъзгаш сега. Добре. Дай ми много хартия. Това е масло много мазно. И отзад пръстите си избърши хубаво. Добре. Давай, запробвай. Така. Избършваме се добре. Давай. Тук направихме ръка, направихме локва от масло. Идеално. Така, възможно най-прав го дръж към болта. Така. Само заложиме. Затягаме. Затягаме. И той штракна. Добре, щом штракна, значи сме готови. Ама тук пише ли сега колко минути? Колко пише? Ами... Правиме сферка. 24, 5, 30. Секунда. Че не разбирам тази таблица. Ако няма цифра, значи не пише. Добре, идвай да наливаме маслото. След много труд и мъки, накрая успяхме. Сега наливаме 6 литра масло. 7, нещо такова. 6-7 литра. Ние сме взели 8, трябва да ни остане 1 литър. Така. Сега дръж ти камерата. Аз ще наливам, за да не се... Така. Сега почваме да наливаме маслото. То е жълто, не е черно, както изтече. Защото е... Черно, защото е изгоряло. А това е ново и жълто. Сменяме маслото на 8000 км. Не както Мерцедес твърдят на 15, 20, 30 и така нататък. Значи новите двигатели са много капризни. Знаете, имат вано система на разпределителните валове, имат турбо, имат хиляди сложни неща. Затова маслото между 8 и 10 хиляди задължително се сменя. Така, значи тази туба ни е 4 литра. Сипахме цялата. Другата ни е също 4 литра. Ще я сипем половината. И ще почнем да мерим на щеката. Сега. Тя си има тук разграфение. За да не сипем повече, отколкото трябва. Така, още малко. Така, проверяваме нивото на маслото на щеката. Къде е? Някъде тук ми се вижда, но за да сме 100% сигурни, избърсваме я и я топваме втори път. Така, да, но ние гоним да минем ето тук тази чертичка, затова ще
Сипем още 1 литър, да видим какво ще стане. Не забравяйте, че сипете ли повече, източването му е трудно. Затова отделете малко повече време на тази процедура. Не бързайте, долейте няколко пъти. Ето сега също не мога да кажа къде е точно. Изчиствам, топвам пак. До края хубаво. Вада. И гледаме. Вече ми се струва, че е горе. Оставяме я така. Ще я покараме колата. И чак на другия ден, като се оттри, ще провериме пак къде е маслото. Така. Почистваме хубаво навсякъде, където може маслото да се стече. Трябва да анулираме сервизния интервал за смяна на маслото. Давай, Саше, процедурата. Старт бутона веднъж. Така, сега надържаш Call и OK. Сменя ли се нещо на таблото? Така, какво ни излезе? Vehicle Data, Dynometer Test, Brake Pads и Assist Plus. Тоест, мястото, което ни трябва е Assist Plus. Давай, Саша, навигирай на Assist Plus. Така. Switch on Ignition to Activate Assist Plus. Тоест, Саша, натискаш още веднъж старт бутона на колата. Така, и сега то ни казва Service B overdue by 9 days. Така, знаеме, че това е така. Окей, натисни, Саше. Service Date Full Service. Така, отиваме на Full Service. Окей. Service 2, 3. Дай долу Confirm Service. Service Performed. Yes. Confirm. Full Service Carried Out. Окей. Добре, сега си старт бутона пак. Запали колата да видим дали ще ни излезе, както винаги. Така, колата е запалена, виждате, вече не ни излиза на таблото Service B, т.е. успяхме да я изтрием. И с това процедурата ни за смяна на маслото приключва. И също така, ако го задържите това и това по-малко време, ви нулира ето този километраж, ето тук. Да, затова дръжте докато изпише Assist Plus. Това от нас. Like and subscribe. Чао!